Лечението в болница вече не е задължително, ако за лице на над 60 години или с придружаващи хронични заболявания бъде установено, че е заразено с коронавирус. Това гласи новата заповед на здравния министър Кирил Ананиев. Болничното лечение ще по преценка на лекар и е в зависимост от клиничното протичане на заболяването. Вчера 4 адвокати поискаха от Върховния административен съд да отмени заповедта на министър Ананиев за задължително болнично лечение за хора над 60 години и на такива с невъзможност за изолация и лечение в домашни условия, ако имат COVID-19.